Здравейте! Днес ще ви представя темата 19 тактики как да бъдем балансирани в работата и личния живот. Как да постигнем съвършенство едновременно в къщи и на работа. Как да бъдем успешни и в къщи и на работа. Както искате го наричайте, но това са тайните или тактиките за това да постигнем баланс. Избрах тази тема, защото аз винаги съм била работохоличка. Започна ли нещо, докато не го приключа, няма ден, няма нощ, няма приятели, няма близки, пред мен нямаше нищо. И така също от съвсем малка нямах приятел. Как аз да имам някой до себе си, при условие, че и какво се... Така, аз започнах, когато виждах, че има такива проекти, по които да се налага да работи денонощно, да напускам работа. Просто бягах от работа, за да имам личен живот. Все пак аз съм човек и като всеки един човек имам нужда и от личен живот. Работейки нормална работа, където не се налагаше да работи денонощно, аз срещнах мъж. Започнах да излизам с него. Какво се случи? Ами аз на работа взех постоянно да мисля за него. Гледах вече и да не работя, не ходих на работа, бягах. Постоянно се намирах оправдания. Нещата се обърнаха наобратно. Аз взех постоянно да мисля за него. Той беше на първи план. Нищо не можеше да ме отдели от него. И дойде момента, че аз трябва да избирам или работа, или любов. При мен го нямаше това нещо. Баланс, работа, любов. Какво е това нещо? И започнах да търся начин. Какво да направя, как да го направя. И така достигнах до тези карти, които днес ще ви представя. Това са 19 карти. Надявам се ги виждате. Които аз създадох. Тези 19 карти помагат както да постигнем баланса, така и на цялостния ни живот. Направя ги на карти точно поради тази причина. Когато нещо имам, нещо, което ми липсва в живота, да си я взема тази карта, да си я нося в портмонето, да ми напомня тази тактика, какво точно да направя, за да го постигна. И сега ще ги представя тези 19 карти и на вас. В момента разбърквам картите, надявам се да се вижда на камерата. Ако не, просто ми повярвайте, бъркам в момента картите, защото тези 19 карти или тактики, те няма коя да е по-важна от друга. Няма как да ги номерираме 1, 2, 3, 5. Всичките те са важни, за да имаме успешен живот. Да имаме баланс в работата и в любовта. Е така, картите, малко за тях, на тях са написани както каква е самата тактика, така и какво да направим. Затова днеска ще се радвам, ако с мене изпълнявате това, което пише на картите. Единствено, за да постигнем баланса, ние трябва да направим крачки. Ние трябва да вървим напред. Ако просто отложим, утре ще го направим, това няма да се случи. Затова очаквам ви и вие да се включите. Започваме. Първата карта. Тази. Добре, ще започнем с една медитация. Медитация да се отпуснем. Много се радвам, че се падна това да е нашата първа карта. Седнете удобно и се отпуснете. Любов или нелюбов? Моля, притворете очи. Отпуснете тялото си. И започнете да го разглеждате отвътре. Слушайте се в движението. Осъзнавайте кой е.
Къде в тялото ми има любов? Къде в тялото ми има любов? Коя част от тялото си харесва? Коя част от тялото си не харесва? Кои са зоните, за които нямам достатъчно любов? Кои са местата, които обичам? И кои са местата, които не обичам в тялото си? Може би не ни достига достатъчно любов за начина, който изглежда. Вътре се чувствам добре. Вътре обичам себе си. Начинът, по който изглежда, не ми харесва. Любов или не любов? Имам ли достатъчно любов за себе си? Имам ли достатъчно любов в мислите си? Когато мечтая, когато мисля за някого, когато наблюдавам света си, когато планирам деня, който предстои, когато осмислям изминения ден, имам ли достатъчно любов за себе си? Имам ли достатъчно любов за другите? Когато споделям с някого идеите си за бъдещето, мое и негово, когато планирам проект или дълго, имам ли достатъчно любов за проекта и човека, за когото ще изпълня проект? Имам ли достатъчно любов за хората, които ще ползват резултата от този проект? А имам ли достатъчно любов за себе си? Или го правя от чувство за дълг? Може би отстоявам истина моя, на семейството, на учителите. Имам ли достатъчно любов за тази кауза, за тази истина, която отстоявам? Любов или не любов? Имам ли достатъчно любов за бъдещето си? Имам ли достатъчно любов за миналото си? Имам ли любов в настоящето си? Любов или не любов? Чувствам тялото си сега. Любов или не любов? Къде в тялото ми има нужда от повече любов? Насочете вниманието си. Усмихвайте се в тази част на тялото си. Изпращайте любов. Изпълнете онази част от тялото ви, която се нуждае от грижа, внимание, стоплина и любов за себе. Усмихвайте се. Изпращайте другите благодарности и любов. Особено в местата, които ви харесват. Особено в местата, които са болни, които страдат, които ви причиняват на вас проблеми. Изпращайте любов. Осъзнавайте, че там има хиляди, милиони, милиарди клетки, които са живи. И всички те са живи същества. И също се нуждаят от любов. Благославяйте ги с любов. Изпращайте любов за себе си, за чувствата си, за ума си, за своя непосредствен свят, отбежение, дом, семейство, за работата си, за сътрудниците си, за виждайците си. Благославяйте всички онези, които ще бъдат докоснати от плодовете на вашия труд. Благословите целия свят със любов. Вътрешен и външен. Нека целият свят бъде благословен. Моля, поне в продължение на 7 дни, правете това упражнение. Слушайте се в тялото си. Слушайте се в деня си. Слушайте се в човека срещу вас.
Хората, които ви уважават. Хората, с които се разминавате. Любов или любов. И там, където усещате, че любовта не е достатъчно, споделяйте своята любов. И колкото повече я споделяте, толкова повече се увеличава. Оставам свързан в любовта за вас и себе си и за целия свят. Аз съм и аз. И ви обичам. Може бавно да започнете да отваряте очи. Да раздвижите тялото си и да се върнете тук и сега. Вече предполагам всички тук отново. Защо е толкова важна медитацията и защо толкова се зарадах, че това беше и първата карта? Медитацията освобождава ума. Медитацията ни помага да простим. Медитацията ни помага да достигнем до всяка една точка в тялото. Медитацията е едно голямо вълшебство. Медитацията е нещо страхотно. За какво служи медитацията? Медитацията има различни видове медитация. Някои, които да ни вкарат в дълбок транс, до регресия, т.е. до минали моменти да живеем. А други медитации са просто релаксиращи, отпускащи, помагащи ни да излезем от дадена ситуация. Ето затова медитацията е толкова важна. И ви моля, намирайте по 5 минути на ден, за да медитирайте. Просто се отпускайте, дори и на работа, и нищо не дейте да правите в продължение на 5 минути. А ще се чувствате уникално и страхотно. Опитайте. Следващата карта е знание. Така. И това, което пише за упражнение, отворете най-близката книга до вас на страница 56 и прочетете 10-то изречение. Всички вземахте ли книгата? Браво, супер, страхотно. Какво гласи изречението? На 56-та страница, 10-то изречение. Повтарям още веднъж. Най-близката книга, 56-та страница, 10-то изречение. Моля, прочетете го на глас. Супер, дори аз успях да го чуя. Защо е толкова важно и защо и тази техника има тук? Четенето, усъвършенстването ни със всеки изминат ден, това ни помага много, както в личния живот, така и в работата. Ние можем да си улесним работата, четейки, научавайки нови неща, как хората са го постигнали, как са го направили. Никой не е топлата вода отдавна е открита. Това, което на нас не трябва, вече го има. Затова е нужно само да го намерим и да прочетем. Не е трудно, а е толкова хубаво и толкова необходимо. И можем толкова много да си улесним живота, само с прочетенето на една книга. Така стимулираме и мозъка си, четейки книга. Така се и отпускаме. Книгата е едно безценно богатство. Четете. Четете повече книги. Помагайте на ума си да се развива. Следващата книга, следващата карта, тя препокрива предишната.
И се казва, не си губете времето. Какво се има предвид с тази и какво е написано като въпрос или техника, която трябва да се изпълни? Да си зададем въпроса, колко често ние седим и цъкаме във Фейсбук без нищо да правим. Или звъним на някой. Как си, мило? Къде си? Да, аз съм на работа. Добре, чао. След 15 минути отново. Как си, мило? Още си там. Добре, чао. И така, целият ден ние си губим времето в празни неща. Защо не отидем при милото в такъв случай? Защо не направим нещо? А ние губим ценно време. Времето като цяло е и пари. Ние губим така пари. Можем през това време да направим много неща. Можем да създадем нещо. Можем да научим нещо. Можем да бъдем с любимите хора. Можем и да поиграем каквото на нас ни е нужно. И както преди малко медитирахме, защо не? Или да отидем в фитнеса. Колко хубави неща има, които можем да правим, вместо да си губим времето с празни неща. Следващата карта се казва махнете перфектността. Искам сега да се сетите за неща в природата, които са перфектни. Поне за 10 неща в природата, които са перфектни. Пишете, запишете, спомнете си, искам нещо перфектно. Спомнете си. Спомнихте ли си нещо в природата, което да е перфектно? Поне 10 неща изброите. Да, прави сте. Няма нищо перфектно. Защо тогава ние се опитваме да бъдем перфектни и да покрием всякакви граници, всякакви норми, да покрием някакви невъзможни неща? Защо се опитваме да правим тези неща? Защо всичко трябва да ни е идеално? Защо искаме всичко да е перфектно? Няма перфектни неща в природа, няма нищо идеално. Вместо, че ъгълчето на ризата съвсем леко е измачкано и това ще ни отнеме още 15 минути да го гладим, защо не поиграем за тези 15 минути с детето? Защо не отидем да кажем на любимата, че обичаме? Или на любимия? Защо? На кой му е нужно тази перфектност? Замислете се. Замислете се по въпроса. Нужно ли е да сме перфектни? Не, нали? И аз така. Но и аз съм една от вас, която гледа всичко да е перфектно. Не сте единствени. Опитвам се да го променя. Получава се в доста случаи, но все още и аз имам какво да поработя в тази насока. Следващото е закон на Парето 80-20. Какво се има предвид с този закон на Парето? 20% от активността ни води до 80% резултат. Повтарям го още веднъж. 20% от нашата активност води до 80% резултат. Ами тогава да си отговорим на въпроса. Кога сме най-активни? Сутрин ли, вечер ли, по обед ли, след обед ли? Кога ние имаме най-голяма активност, кога ние имаме и най-голяма енергия, кога ние можем да работим? Кога ни е нашето време за работа? Отговорихте ли си? Ами ето. Създайте си навика. По това време вие да работите. Вие да влагате труда си.
Защото точно в това време вие сте най-продуктивни. И така, тези 20%, които време ще вложите, ще дадат 80% резултат. През останалото време просто ще си губите. Няма смисъл. Времето не е ценно. Времето е, както казах, затова използвайте го ефективно. Това е един много хубав закон. Запомнете го, закон на Парето 80-20. 20% от активността ни водят до 80% резултат. Затова редуцирайте работното си време, редуцирайте вашите ангажименти до това. Да, ако сте лекар, когато примерно вечерно време се чувствате неактивни или сутрин, това време може да го отделите за нещо, което ви е любимо да правите. Нещо, което ще ви помогне, за да се върнете към работата с повече енергия. Следващата карта се казва "Опознай и харесай себе си". И в нея пише, че трябва да напишете, вземете лист и химикал. Разделете листа на две. От дясната страна запишете 10 най-хубави ваши качества. 10 неща, с които вие се гордеете. Пишете. Имате 30 секунди време. 10 неща, които най-много харесвате в себе си. Да. 10 неща, които най-много харесвате в себе си. 30 секунди. Сега, от другата страна, т.е. от лявата страна на листа, напишете 10 неща, които не харесвате в себе си. 10 качества, 10 неща, които не харесвате в себе си. Запишете ги на лявата страна на листа. Отново имате 30 секунди. Да, 10 качества или 10 неща, които не харесвате в себе си. Предполагам, че вече сте ги написали. Да, много по-лесно е да напишете 10 неща, които не харесвате и да видите в себе си, отколкото които харесвате. И затова по-рано ви спря времето. Затова по-рано. Това винаги е така. Човек вижда нещата, които не харесва. А е колко хубаво да се съсредоточим върху това, което харесваме. Примерно очите си, лицето си, гласа си, колко добре готвим. Нека се съсредоточим в тези неща, а не в нещата, които не харесваме. Когато се съсредоточим върху това, което харесваме, ние сме много по-мотивирани. Ние се чувстваме много по-добре. Влагаме повече в това, което харесваме. Мислете винаги за това какво ви харесва. Обичайте себе си. Приемайте себе си. Приемете ли себе си? Животът става много полезен. Както казахме, няма перфектни. На кой му е нужно? Тази бенчица на бузата ви, дето не се харесва. И се криете от света. На някой точно това нещо много му харесва. Не дейте. Това са губите ценни активи. Бъдете хората, които харесват себе си. Обичайте се.
точно тази карта е следващата, по някаква случайна причина и ирония на съдбата. Картата се казва "Обичам се". Вземете едно огледало или вашия смартфон. Ако вземете вашия смартфон, направете го на режим самоснимачка или нещо, което да може да се видите. Сега кажете на висок глас: "Обичам се" и вашето име. В случая "Обичам се, Веси". Обичам те, Веси. Обичам те, Веси. Как сте? Обичате ли се? Правете го това всеки ден. Колко е хубаво човек да се обича, колко е хубаво човек както да се приема качествата, така и да се обикне. Да се обикне целия. Обичайте се. Обичайте хората около вас. Дарявайте им любов. Всичко е любов. Без нея няма как да постигнем хармония нито в семейството, нито на работа, нито с приятелите. Обичайте, обичайте, обичайте. Следващата карта е "Прост живот". Какво пише на нея? Да вземете лист и химикал и на този лист да напишете всичко, което би ви облегчило в работата, в дома ви, в всяко едно отношение, което би ви облегчило. Какво би ви накарало да се чувствате по-добре? Ако имаше, примерно, машина за летене, колкото и абсурдно да ви звучи, напишете го. Напишете какво ви е необходимо, за да се чувствате по-добре. Не обичате да миете чини, не обичате да изхвърляте боклука, не обичате да чистите, не обичате да ходите пеш до работа, не обичате да карате автомобила си. Напишете и какво не обичате да вършите. И какво би било полезно да имате. Колкото е абсурдно да звучи, дори летяща чиния да ви е необходима. Напишете го. Напишете какво ви е необходимо. Както казахме по-рано, вече всичко е измислено. Ние няма да открием топлата вода. Така че сега пред вас седи. Да погледнете в интернет, да попитате чичо Google за това нещо, което на вас ви трябва. Как да го осигурите, как да го направите. Откъде да си го намерите. Хората как са го постигнали. Действайте. Действайте, намерете го, облегчете се живота. Колкото по-простният живот, толкова и ние сме по-щастливи, имаме повече свободно време. И няма нужда да си тровим нервите, да се кахарим. Прост живот. Следващата карта е "Промяната смени". Да, точно така. Промяната смени. При нея какво ни пише и какво трябва да направим. Тук пише няколко неща, които аз ще ви изредя. Тези няколко неща трябва да кажете. Можете да промените или не можете. Нека започнем сега. Вашите емоции, тенденциите, вашата съдба, другите, вашата креативност, вашата нагласа, емоциите на другите, вашата перспектива, решенията на другите, вашите желания, времето, икономиката, вашата решимост. Записахте ли? Кои може да промените от тези неща и кои не? Да, точно така. Сам
тези вашите емоции, вашата съдба, вашата креативност, вашата нагласа, вашата перспектива, вашите желания, вашите решения, вашата решимост. Това са нещата, които може да промените. А другите, като времето, икономиката, емоциите на другите, решенията на другите, тенденциите, това не зависят от вас. Помислете само и гледайте нещата, които вие бихте могли да промените. Всичко останало е просто загуба на време. Нищо няма да постигнете. Просто вие ще съсипите себе си, без да имате резултат. Следващата карта е умението да слушате. Слушайте. Заслушвали ли сте се вашата половинка какво говори, какво точно иска? Спомнете си, от какво има нужда вашата половинка. Чували ли сте? Замислете се. За какво най-често говори? Като го казах това, се сетих за едни мои познати. Ходихме наскоро на гости и жената постоянно повтаряше за сватба, за брак и така нататък, колко години са заедно. Жен никакво. Слушайте. Слушайте, в думите на човека до вас се крие истината. Там се крие какво на него му е необходимо. Ако често той говори за жената, примерно, че е необходимо за прислужница, нейната приятелка имала прислужница, този, онзи. И вие, примерно, я питате, а ти искаш ли? Не иска. Това е лъжа. Щом някой говори нещо често, той го иска. Щом той често го повтаря, той иска това нещо. Заслушайте се. Слушайте какво има нужда човек до вас. Слушайте, слушайте, слушайте. И естествено така ще си осигурите една хармонична връзка. А ако слушате пак шефа, тогава какво богатство? Слушайте го какво иска той. Не измисляйте ви. Той ви казва. Слушайте и вашите подчинени какво искат. И те ви казват. Всеки говори, само ние трябва да го чуем. Слушайте. Следващата карта е страхотна. Казва се отпуск. Отворете вашия календар. Тъй като вече от дълго време, предполагам, се знаете с вашата половинка, знаете кога на ние е натоварения период, знаете на вас кога е натоварения период. Планирайте следващата си отпуска и почивка. Планирайте. Заведете любимия човек на почивка. Дори ако искате на един уикенд. Какво лошо има следващия уикенд да го направите спа уикенд? Да, ето, поставям ви задача. Другата събота и неделя заведете половинката си на спа уикенд. Бъдете двамата. Покажете и колко много я обичате. Кажете и с този подарък. Планирайте отпускът, прекарвайте повече време с половинката си. Но това да е в рамките на нормалното. Когато тя има много ангажименти, примерно е счетоводителка, има годишно приключване, има това, тогава не дейте. Тогава вие само ще я натоварите. Правете го в времето, което знаете, че тя е по-свободна. Планирайте го. Успех! Следващата карта е внимание към мен и семейството. Тази е подобна на предишната, като с почивката. Не знам защо така са се наредили. Много добре са наредили картите. Има ли неща? Примерно,
като телефона, който постоянно ви звъни, или месенджери, или всякакви такива неща, които постоянно да ви са включени и да нямате спокойствие и почивка от тях. Предполагам, че има такива неща. Може и да е Фейсбука, може да е телевизията, всяко едно нещо, може да е някакъв мач, нещо, което да ви пречи да прекарате едно страхотно време с половинката си. Сестете се за това нещо. Ако е телефона, нагласете се в телефона една аларма всяка в неделя, телефона ви да бъде изключен. Нагласете се аларма телевизор в неделя да не се използва в къща. Нагласете се аларма в неделя да е спортен ден. Или пък във всяка сряда вие да излизате на обяд с вашата половинка. Направете нещо за себе си, за семейството. Да излезете в парка. Всяка неделя да имате разходка в парка. Или всяка събота. Защо не? Гледайте навътре към семейството си. И както говорихме, слушайте половинката си. Какво точно тя иска? Направете. Защо не? Ако тя обича да ходите заедно на разходка в парка, правете го по-често. Обръщайте внимание. Обръщайте внимание към семейството и към половинката си. Ако вие изпълнявате на половинката нейните желания, ако вие обръщате внимание, тя с готовност ще приеме и вашите желания. С готовност ще изпълнява вашите желания. Ще има мир, хармония, разбирателство. Правете неща, които да доставят удоволствие на вашата половинка. Следващата карта е скок. Да, сега в продължение на 1 минута ние просто ще скачаме. Дигаме ръцете горе, дигаме ръцете горе. Давайте, давайте, скок под скок, скок под скок. Давайте, давайте, скок под скок, скок под скок. Напред, назад, наляво, надясно. Да раздвижим ръце, да раздвижим ръце. Нагоре, нагоре. Да, точно така. Продължавайте. Продължавайте. Скачайте, скачайте. Движете тялото. Движете, движение, движение, движение. Бягане на място. Бягайте на място. Така, давайте, давайте, давайте. Вау! Как се почувствахте? Раздвижихте ли кръвта? Правете по-често упражнения, ходете, бягайте, движете се. Движението, спорта е енергия. До такава степен той зарежда, че вие сте готови да правите хиляди неща, да правите какво ли не. Той ви дава сила, той ви дава възможност. Движете се, спортувайте. Да, няма време, то децата, то жената, то мъжът, то бабите, дядовците. Да, винаги имаме оправдание. А можете ли вечерно време, 15 минути преди лягане, да излезете да направите едно кръче, да побягате малко около блока? Или пък сте по-продуктивни сутрин да станете и да потичате. Имате тази възможност, нали? С 15 минути повече сън или по-малко, това не би ви навредило. А ще ви даде толкова много енергия, че вие няма да познаете себе си. Така че, моля ви се, спортувайте. Спорта е здраве. Спорта е красота. Спорта е всичко. Отделяйте време за спорта. Тази карта се казва "Къде съм аз в работата?" И на нея пише няколко въпроса, на които е хубаво човек да си отговори. Тази работа важна ли е за мен? Тоест, отговорете на въпроса: тази работа, която работите, важна ли е за вас?
Ако я нямаше тази работа, какво щяхте да правите? Какъв щеш да е вашия живот? За щастие или не, тя е тук. Сега. Как се виждате на нея след 10 години? Все още работите ли? Как се чувствате на нея? Какви чувства поражда работата във вас? Ако отговора е, че това е вашата работа, че не бихте за нищо на света заменили, вие сте постигнали хармонията в работата. Вие сте намерили идеалната работа за вас. Това е супер! Това е просто страхотно. Ако не сте, няма нужда да се отчаивате. Ако това не е вашата работа. И ако не сте открили каква е идеалната работа за вас. За всеки човек има идеална работа и няма нищо по-страхотно от това той да я намери и да работи това, което той наистина обича. Така че пожелавам на този, който не е открил идеалната работа, да я намери. Следващата карта е къде съм аз в семейството. Да, до сега разбрахме дали работата е за нас, сега ще видим дали семейството е за нас. Това ли е важният? Замислете се, това ли е важният за ваш човек? Бихте ли го заменили за някой по-красив? Или пък по-богат? По-известен? Ако на някой от тези отговора е да, бягайте далеч. Това не е човека за вас. Това просто не е човека за вас. Какво правите с него? Защо си губите времето? Има за всеки човек. Никога няма така да бъдете щастливи. Никога няма да изградите щастливо семейство. Ще страдат децата ви, ще страдат. Единият вариант е бягайте. Другия вариант е спомнете си. Защо сте с този човек? Как той ви е привлякал? С какво ви е спечелил? Вижте хубавите му страни. Обърнете внимание на хубавите му качества. Да, той може да не е красив, може да не е богат, не е известен. Но ако вие го обичате такъв, той ще стане. Да, всичко зависи от вас. Виждали сте как някакъв много грозен човек и влюбвайте се, как той се променя. Изражения, той става по-млад, вече има повече енергия за живот, повече от това. Да, това е любовта. Любовта променя хората. Така че всичко зависи от вас. Обичайте, бъдете обичани. Друга следващата карта е говорете, за да ви чуят и разберат. Да, точно говорете, за да ви чуят и разберат. Представете се, че се прибирате вкъщи. Вашата половинка се е прибрала, опънала си е краката, седнала е на компютъра, штрака се там, роби, играе, крие, фейсбуци, мейсбуци, въобще даже не ви обръща внимание. Вие влизате, тя ви задава въпрос. Тази вечер какво ще вечеряме? Вие как реагирате? Какво отговаряте на това нещо? И вие сте се прибрали сега изморени от работа. Каква е вашата реакция? Да, точно така. Да. За жалост, наистина, в повечето семейства се случва точно това. Вие веднага се разкрещявате, аз съм уморена, как може такова нещо, защо не си измислил, ти се прибрал по-рано. И се започват едни крясъци, едни викове. И вечеря, в крайна сметка, няма. Или се замълчава половинката, отива, прави, струва, слага масата и яде. Но тя вътрешно не е доволна, не е удовлетворена. А какво е правилният начин? Да, разбирам, че ти си се прибрал и си уморен. Разбирам твоите ангажименти през деня. Разбирам, че си имал много работа. Но и аз съм изморена.
Имам нужда от твоята помощ да приготвим вечерята. Моля те, помогни ми. Колко е трудно това да се направи? Не, нали? А защо не го правим? И колко човека биха откликнали, когато помолим? Разбира се, всички. Когато обясним, когато се съгласим с тях, как те се чувстват, като ги подкрепим. Съобразявайте се с чувствата на другите, но отстоявайте и себе си. Това е много важно. И сега, като ви разказах тази история, за семейството се сетих за една история. Едно семейство много се карали. Това било постоянно скандали. До тях живеело семейство, които били много мирни, не се карали, нямало никакви конфликти от дома. И жената на мъжа, който много се карали, му каза: отиди да видиш защо те не се карат, а ние сме постоянно така. Отишъл той и какво? Да види. Мъжа се прибира от работа. Жената мие пода. Той отваря вратата, кофата се обръща и жена му бягала: извинявай, миличък, че кофата е там, не иска па ти, извинявайте, дете. И отишъл и казал на жена си: те са добри, защото и двамата са виновни. Докато ние и двамата приемат вината си, докато ние и двамата търсим вината в други. Това е причината. Гледайте повече на половината си, обичайте се повече. И се разбирайте, говорете. Вижте хубавото във всеки и всичко. Предполагам, всеки един от вас има човек, който не харесва, някой, който го дразни, който му е неприятен. И това може да е колега, шеф, някакъв познат, човек, който не прилича. Какво правим ние? Поглеждаме се в негативното, точно в това, което ни прилича. Но този човек, за да е там, за да ни е колега, той има някакви положителни качества. Нека да видим положителните. За да е приятелка на жена ни, също явно има някакви положителни качества. Защо всеки път трябва да виждаме отрицателните? Вижте положителното. Намерете положителното в човека. И така вие ще бъдете по-спокойни. Ядосвате се на него, всъщност вие трупате във вас. Няма смисъл. Няма. Живейте щастливо. И една друга техника, която ще споделя с вас, вече съвсем не намерате нещо положително. Няма. Просто няма. Така. Представете си този човек застанал пред вас. Виждате го ясно, право, точно. Сега, смалете го този човек, направете го толкова така голям. Продължавайте да го наблюдавате. Сложете му клонска шапка. Сложете му голям червен нос. Сложете му големи уши. Сложихте ли? А сега как го виждате? И сега кажете му всичко, което имате да му кажете. Изкрещете го на глас. Крещете, викайте, говорете. Сега е вашия момент. Давайте. Давайте срещу този човек, който е пред вас. Ако искате, поретете. Да, точно правете всичко, каквото искате с него. Да, давайте. Супер! Предполагам, вече казахте всичко, което имате да му кажете. И когато имате някой човек, който наистина няма какво положително. Това е една проста техника. И ще бъдете доволни. Просто ще останете доволни. Не трябва смисъл. Хората са на тази земя, като нас, като всички нас. Няма
идеал, няма перфектни, както казах. Така че не се ядосвайте. Вие може да го промените и това. Следващата карта се казва концентрация. На екрана пред вас виждате една снимка. Избройте всички зелени точки на тази снимка. Повтарям, избройте всички зелени точки на тази снимка. Започвайте. Изброихте ли ги? Супер! Сега ми кажете колко бяха сините точки. Да, никой от вас не знае. Точно така. Това е много хубаво упражнение за концентрация, за да се концентрираме, когато ни е нужно. Преди среща, когато сме с половинката, да бъдем с нея. Какво се има предвид от концентрация? Тоест, когато ние сме с половинката, да сме с половинката, когато ние сме на работа, да сме на работа. Както има една приказка, прибираме се от работа, оставаме проблемите на дървото пред къщи, сутринта си ги взимаме и си ги носим на работа. Няма нужда да сме. И затова си иска концентрация, просто да сме тук и сега. Да виждаме нещата. Наблюдавайте всичко, което е около вас. Така ние, след като сме видяли, ние стъпваме на земята, ние ставаме тук и сега. А това е много важно и ценно. Бъдете тук и сега. А не с половинката си на работа и на работа с половинката. Не. Така въртите както на работата, така и на личния живот. Бъдете концентрирани. Свалете си снимката и просто си я ползвайте. Винаги, когато ви е нужна концентрация, може да се я набавите точно само с тази снимка. Просто само ги изреждате. Нарочно ви казах да ми кажете колко са зелените, за да ви разконцентрирате. Това е начин. Просто влизате, изброявате и сте тук и сега. Успех с концентрацията. И остана последната техника, която е за вредните навици. Има ли нещо, което толкова дълго правите, че вече не забелязвате отрицателното му влияние върху другите области от живота ви? Например, че пиенето всяка събота и неделя вреди на работата ви, че гледането на телевизия ви дава само една гледна точка. Има ли нещо такова? Нещо, което толкова дълго го правите, че то вреди на примерно, пушенето на цигари. Не се харесва на половинката ви, карате, но вие продължавате да пушите. И на вас не ви доставя удоволствие, но просто навик. Седи ли всеки за едно такова нещо? Добре. Сега запишете това нещо на един лист. Запишете го, какъв е вашия навик. Така. Записахте ли? Супер. Сега запишете какво искате от сърце, какво желаете. Тоест, искате едни по-добри отношения с половинката си, искате по-готин шеф, искате по-голяма заплата. Какво силно желаете точно в този момент? Напишете го и него на лист. Помислете. Да, помислете добре какво силно желаете точно в този момент. Помислихте ли? Написахте ли? Супер! Вече имаме какъв е нашия навик и какво наистина иска.
Сега, в продължение на 28 дни, искам този лист да си го носите в себе си. И винаги, когато искате да посегнете към този лош навик, да поглеждате какво вие наистина искате. След 28 дни, ако не сте изпълнявали лошия си навик, т.е. ако благодарение на това, което искате, не сте изпълнявали, вие ще получите това, което искате. Това не е шка. Пробвайте и ще се убедите. Опитайте. Откажете цигарите в името на любовта и разбирателството. Откажете алкохола в името на по-добрата кариера. Просто нещата ще се наредят. 28 дни без нашия вреден навик. Да, точно така. 28 дни само могат да ни помогнат, за да постигнем това, което искаме. И сега ще завършим. Това бяха всичките 19 навика, тактики, които аз използвам, за да постигна хармония, баланс в личния живот и в работата. И те наистина помагат, гарантирано. И ще завърша с една история, която на мен много ме е помогнала в много насоки. Един мъж имал абсолютно всичко. Имал успешен бизнес, много пари, имал много приятели, имал съпруга, деца, бил много щастлив и доволен, огромна къща. Животът му бил приказен. Живот мечта, както повечето от вас биха казали. Но в един момент фирмата банкротирала. Жена му го напуснала. Приятелите го изоставили. Той е останал съвсем сам. Вече е нямал и голямата къща, защото и жена му не е знала. Той е останал на улицата. Не знаел какво да прави. Пробвал се да кандидатства за работа, нищо не намерил. Отишъл да се хвърля от една скала. Там има обаче един старец, който се разхождал в ците. И старецът го извикал: ела, му да ме разкажеш. Той отишъл, плакал му се, как живота му е сринат, как вече нищо, няма смисъл защо да живее. Старецът му казва: ето ти една бележка. Прибери се в вас и я прочети. И после вземи своето решение. Прибрал се човека от дома, прочел: няма да е все така. И си дал: да, точно така, няма да е все така. И постепенно работата му потръгнала. Се отворил нов бизнес, мерил с нова съпруга, приятели, пак построил огромна къща, постоянно черпил приятелите си. Един ден отишъл при стареца и му казва: много ти благодаря, ти ми спаси живота. Какво да направя за тебе? Къща да ти построя ли? Да ти купя ли нещо? От какво имаш ти нужда? Старецът се усмехна и му каза: синко, скоро ти май не си чел бележката. Запомнете, няма да е все така. Това беше всичко от мен за днес.